възпалителни съответствия. Ето другата. Аз съм доктор Богомил Бойчев. Работя в областта на акушерството и гинекологията вече 18 години. Като пътят ми на израстване беше дълъг. От 10 години вече работим и в този инвитро център. В началото чисто гинекологичната му част, а вече и в инвитро методиките. Няма по-важни пациенти, няма по-специални пациенти. Всички са еднакво важни за нас. Разбира се, в самата работа винаги на някои пациенти може да изглежда, че се обръща повече внимание. То не е защото те са по-специални, а защото имат по-голяма нужда от повишено внимание, от повече медицински процедури, от повече услуги, дори от повече време, за да се отпуснат. Просто за да отговорим на техните нужди, за да изпълним нашите съвместни цели, някои имат нужда от повече време, отколкото други. Ние сме добри в това, че си вършим работата. Ние си я вършим така, както трябва да се свърши от началото до края. Ние не правим това, което можем, а това, което трябва да се направи. Като с времето именно заради това толкова много специализираме и постоянно сме на конференции, конгреси и курсове в така доста широк кръг от области, именно за да можем да се усъвършенстваме, да правим това, което трябва, а не да специализираме нещо, което можем да правим само него. Ние няма да подведем никого. Ние ще се стараем и ще свършим работата си до край, като ще я свършим внимателно и така в съответствие с съвременните достижения на медицината и на техниката.